Hi guys, as my last video said, today I'm gonna do my video on Bulgarian. И здравейте хора, как сте? Сега ще бъда на български, защото ми е по-лесен, като това ми е най-накрая да си признавам, това ми е родния език. И да, надявам се това видео да ви хареса, щупете лайк бутона и не забравяйте да се абонирате за канала. И това е, да. И приятно гледане. Добре, имаме World Camper, мърдърката. I'm so scared of it. Аз имах такъв нож. Добре, хейст. Ползваме хейст. За малко да го застрелят. Само да се променя аз на руски, защото аз уча руски, ми е малко по-добре. Малко ме стресна и престижнах преди няколко минути. Не, по-добре ми е английски, аз съм свикнал с английски. Май спечели, не видях. Да, спечели. И трейднах аз за малко. Хубав аватар. Трейднах аз за Chills и трейднах Eternal 2. By the way, аз без да исках скрапнах аз шарда. Кой се оригна? Да ми мютна, че да ми провалите видеото. И... Значи, мисля след няколко седмици, най-много да ми е следващото видео, като правя анбоксинг. Или пък ще снимам как си купувам X-Ray. Там някакъв друг Power. Добре, малко музичка. Малко ми е странна тази персон, но окей. Окей. Брат, аз осъзнах се в последния момент. Здравей! О мага, имаме същия емоут. И това ще го кажа са на двата езика. Ако някой знае, искам да добавя приятел с мен да играеме там заедно. И да ми коментира на видеото как да го добавя в самия ми Discord код, че да може и той да го вери, защото това съм го пробвал с много неща. Уверен, че не ги казах. If somebody knows... аз съм шериф. If somebody knows how to add... I'm on Microsoft, and if somebody knows... I want to add people like to talk in my videos too on Discord, and please comment down on how to do it, so yeah. Така, сега видях, че имам пистолета и направих една грешка. Щом тя идва, май тя е мърдъра. Знаех си. Имам я ужасен. Добре, ще игнорираме Рича. Добре, разхвърляли сме се. Този, как има коръпт? Богат му е профила.
Nightblade много добре ще ми изглежда на аватара. И Tides. Пъп, и гръмнахме. Уф, има комар в стаята. Гадинки малки. By the way, сега знам защо ще няма апдейта. Никелис ще прави апдейта. Има шанс от 3 юли до... Трябва да го разкажа. Хедсета ми падна. От 3 до 5 юли имаш... Това са датите, в които той само каза, че има шанс за апдейт. И малко е късно за Коледа, само да ви кажа, но окей. I'm out. Yeah! Да или не? Да или не? Да или не? Колко тебе бях отдавна и си мислих как да ти го кажа. За жалост, скоро ще имам войс кракове и няма да мога да пея свободно. И тая май е мърдър. Знам бъдещето. О май гад! Опа, не, махай се. Rest in peace, момичета. Не, май, не, онзи мъж умря. Какво? Този звук беше интересен. Не я и видях! Ама имаме тимъри. Тая, I need a hug. I need a huge amount of money. Личи си! Пич, просто като ти видя... имаме тимъри. Просто като ти видя профила ми е ясно. С Vampire Sucks. Моля. Harvester и River. Тимърс? Моля. Май имаме тимъри. By the way, мисля, че това ще ми е първото някога видео, което да има едит и да пусна после такива bloopers най-много. Или пък най-много да пусна как го правя самото видео, ама то ще е на части, защото още не съм си верифайнал акаунта и ми е трудно. А там да спре да танцува! Айде да ми се падне мърдър. Окей, няма да бъдем явно мърдър. Интересно. Какво се случва тук? Да, аз наливам бокснах Shiny. Оп! Say goodbye to your life. И не мога да видя нищо. Another one. Кой си ти? Оп! Някой е мъртъв. Ето я нашата заподозряна. Само да виждам дали идва. А тя май ще лоу клипне. Не. Дрън, Ярина няма. Майко, как ми изкара ангелите. Изкара ми ангелите, та. Това не е ли от миналата година един нож? Кацай.